Здравейте на всички, аз съм Дивик и добре дошли във втори епизод на Minecraft Pocket Edition. И нашето оцеляване, не съм читвал нищо, не съм правил нищо, просто 2 епизода в един ден снимани. Направо ще да ви кажа, не му вярвам. Назад, само да такова. И видях, че пише с коя програма снимаме. Може би сте видели, че снимам с The Screen Recorder. Ще я кажа, защото така, защото аз искам. И единственото, което направих, докато звъняваше, е, че спах. Мисъл на спах се и започнах това. Аре бе, мой. Аре бе, кравичко. Майка ти. Виждате, хора? О, крипариньо. Крипариньо, трябва да го накарам да гръмне. Майка ти. Вие са направили крипарите да ме убиват. Крипар взриви дейл, веки. И като ме е взривил, колко голяма работа. Аз ще му взривя патката. То умря, бе. Сега ще запълним дупката. То не ми дава толкова с такива. То не ми дава толкова с дърт, колкото ми трябва да запълня дупката. И ми... Кот такова, здраве да е. Сега ще запълним дупчетата. От шибания крипър. И дали ще ми остане и дърт. Да, ще ми остане точно. Не, вече ми трябва само 3 дърт. Точно, да се вземе козичката. Нема дупка. Не ни изревял крипър в началото на епизода. То пак точно в началото на епизода реши да се спални някакъв крипър. Айде да не българам. Така, хора, спах, защото времето се беше променило. Да, вече се го... зомби. Абе, ти къв си да ме удръш, бе? Къв си ти да ме удръш, бе? Къв си... Ти да ме удръш. И заваля. Хора, извинете, но дъжда ми пречи да говоря, пък и нямам микрофон, така че ще го спра с проста команда, която е наклонена черта. Наклонена черта. Наклонена черта. Water clear. И вижте, дами и господа, как спира да вали. Хора, това аз поне не го смятам за чит. Никой не искам да ми каже, че съм чойтър. Всъщност, хора, кажете ми, преведете който сете, защото вие сами сте си шефове и пак аз съм ви казал да пишете каквото искате в момента. Хейтери, не хейтери, пишете. Какво ми читърското да спра дъжда, защото не се чувам в клипа. Аз го правя за вас. Защото ако не го правя за вас, защо няма да снимам клипове и няма YouTube канал с там 8 абоната или колко, което никой не го гледа. Освен приятелите ми, които са се сетили да се абонират за мене, а не тези, които ме разделуват. И да, сега ще взимам кръвта. Може също така да направя и... Но не. Имаме си броня!
Марио, motherfucker! Трябва ми само нишка. Готово. Та паят ми трябва. Аз пак нишка. Терето. На български си нишка. Между другото защо? Добре, чакай. Толкова време беше тъмно. И изведнъж идват само някакви зомбита. Няма скелети. Не съм ги спирал. Даже ще го направих на хард. И няма скелети. Само зомбита. И няма и паяци. Щом няма паяци, няма нишки. Щом няма нишки, няма въдица. Щом няма въдица, има по-малко храна. Щом няма въдица, също така няма седло. Щом няма дай да видим между другото. Някой ни продава ли седлова? Ти си с мота на това оферта, белите, дай да видим лава. Ти нещастник. Чакайте! Ти, чакай. 18 такова за един смарагд, 16 такова... Охо! Много искаш за 3 хлебчета да тъй българа. Нещастни копели. Ще си вземем блокчета и ще отида горе да обера тези копчета. Също така тук да... Днес ще събираме дърво и ще копам. Ти поне с хубава оферта. Те оферти, ти си оня за злощари. И такива там. Моя любов. Да той българ педарас. Отиваме. За дърво. За дърво. За дърво. Отиваме за дърво. Вижте как се маха материалите само. Истински професион. Не. Истински професион. Така мисля, то пък пода ми, нали, няма са вида, нали, ще го правя от килими. Не, че някаква изобщо ще намеря кости кафе вилце, но... Между другото, кафявата боя откъде? Чакай. Торчо. Да, който ми лост, за какво ми то лост? И това ми трябва... Стон. Да, дървена брадва. После ще направим каменна. Кой е свиня? Свиня ще пиеш, братва. Аре, нали напреди спах. Мани пъти. Не да спи, бе. Да скрин рекордер, каза го. Снимам. На мен поне не ми е прав проблем. Пак за вас не знам. Нямам родно, трябва ми родно. Родно. Пари води. Сега ще дадаме да спим. Ябълката храни 2 или повече бутчета. Който иска, може да оцелява с мене. Не вас от коментар. Някой от коментарите, ако отидал някой приятел, и ще оцеляваме двамата.
Ей, брат. Тия дървета за какво ми бяха? Само един да ви кажа честно от нашия клас ме гледа. Зомбита! Сега ще бих настъм, подмеча. Къде сте зомбита? Айде бе, зомбита! Влезни бе! Влезни бе! Влезни бе! С един удар на дъргания меч. Направо ги подковах. Книжки! Олеле! И килимчета! Въх! Аз забравих, че има втора. Емя тук. Аха. Той вече са горил каминът. То скажа, че не бебал. Имам си един, за какво ми друг. Тук не мисля да читам, което ми е доста трудно. Както виждате, откакто сме започнали, съм... Всъщност, то не ми го изписва. Брадата ми е начупене. Те не съм ги махнал, да ги махнем и от двата пъти. И да, лека по лека ще започвам да махнем. Или знаете ли какво? Хора ще ги оставя, т.е. да видите. Играем, нали? Опа, извинете, Зеро дави. Сори хора, Зеро дави, абонирайте се. Той не излиза, ама също така абонирайте се за него. Линк долу в описанието. За неговото каналче. Аз също ще го потърся да се абонирам. Той мисля, че не излизаше. Също така хора, той може би снима Clash Royale и много рядко на Minecraft. Повече на Clash Royale ще снима. Аз направя друга брадва. Ще. Готови често и... Камъня. Чакайте бе, аз отде взех... Чакай, аз като не съм вземал камъня, отде взех печки. Да. Всичко ми е наготово. Защото така да кажа. Просто не мога да се изразя. Не, аз не искам всичко да ми е наготово. Даже ми е гадно, като ми е наготово всичко. Но как да кажа, има повече материали. Дърво, камъни, къщи. Колко кожа имам? Имам 2 кожи. Още 2 кожа и motherfuckers. Пак ли бе? Аз сега съм скачал по тези сферми бе. Не съм го чувал добре. Също така ще намаля звука. Защото се надвиквам. Пак. Килим. Аз може би ще махам самите къщи. Сетих се за какво беше дървото на... Там не трябва не преработено. 28 не преработено подкова. Между другото, той те слава да пуснали да се вари да убие шибаните селяни. И някой да се бъсне просто да ми опече на храната. Не, той пак е човетърско. Кажете ми какво да направя. Виждат ме навсякъде, аз съм слаб на Minecraft.
Но тази прека не читвам. Даже за сега не съм читвал. Два епизода не съм читвал. Това сключва около 25. Даже може и 32 минути пак. Търся малки дървета, дрази малки дървета. Вие не сте видяли да се читвам нищо. Разгледате предишния епизод и този епизод. Не съм читвал нито материали, нито нищо. Аз ще кажете, ама ти си ги спалнал, чеца. Добре, ай, кажи ми, къде съм ги спалнал. Имаме батушки, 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 батуши. Сейчас имаме за батуши. Тук ще сложа крафтинг дейбъла. За крафтинг дейбъла. Да се направя батуши. И ще се ги сложа. Както видите, ние скоро ще сме след такова. Сега ми трябват 7 такива. Какво 7 ми трябваше? 7 кой ми трябва? Добре, сега може да не го спра, защото намалих звука. Аз на преди не досетих да намалих нещо. Да чувате играта. Искам да чувате играта и да не вали дъждове. Това не е чит. Ако беше чит, що щеше да пускат изобщо тези команди, като хората да ни читват. За какво имат тези команди? Хората ми да си играят както трябва. Те са направили команди за спиране на дъжда. Даже ако искам да се го пусна в Survival. Има команди, хора. Разберете, те са ги вкарали за това. Хората да си помогнат с тях. А не защото читват и такива работи. Сега гейм мода, окей. Ама Water Clear да спрем дъжда. Какво му и читърското? Спирам дъжда. За да може ви да чувате играта. Ужас. Фак. Хора, ако не спича, телефона да е много фак. Бъгнали? Сега спра за малко клипа. И така, хора, просто телефона ми звънна. Сложа го на вибрация. Защото да не се чуе в клипа. То не че в на другите там известия бари не се чува. Мама! Сега не ми каже, че баща ми ще влезе, защото тогава ще повде. Сложа 12. Добре. Наредо. Да. Хора, ще спра за малко клипа.
За какво говорих? Забравих за какво говорих. Беше дълъг разговор, смятам. Тя ще ходи да ме. Добре, нещо. Чакайте, хора. Ще спра пак клипа за малко. Хора, извините, но я помолих да ми купи нещо. И да, до тук ще спирам с клипа. Знам, че беше много кратък и го спирах наред, но има малко проблеми. Ние правим ремонт и нашите влизат да вземат от стаята, откъдето снимам неща, за да направим, нали? И аре, чао, очаквайте и третия епизод. Чао!